Е, тя майка ти ще ти направи клипчето. Аз съм го пуснал. Аз тук се не съм пуснал по Нанди отива, обаче много се загубва шапката. Малко е голяма. Да. Те и очилата и отиват. Да. Дигни малко назад с шапката. Не знам. Леко е пенеш огледалото отзад. Леко? А знаю. Знаю. Не. Стига. Ай, стоп. Направо. Да, натисни.